Вчера дъщеря ми отказа сладолед, за да спести пари за въображаем портал. За първи път на българския пазар. Книга-игра, която не само забавлява, Всяка страница – нов избор. но и учи на финансова грамотност. Да похарчиш сега? Да спестиш за по-късно? Или да помогнеш на някой в беда? Ще изчакам. Портала си струва повече. Дори и когато попаднеш в беда и изгубиш всичко, не се отказвай. Помагай на тези в нужда. Търгувай и помагай още. Само така ще преминеш през златния портал. И така, тате. А твоя план за спестявания какъв е? Ако една книга-игра може да ги накара да спестяват за портал, представете си какво ще направи в истинския живот.